Казвам се Йорданка Мария Стойкова, от град Пловдив съм и съм на 25. Все още съм на 25. След няколко дни ще стана на 26. Бих се описала като доста експресивен, емоционален и добър човек. Извън музиката се занимавам с радиожурналистика. Водещ съм на 2 предавания в Българското национално радио. Едното предаване се казва Джаз Палитра и другото предаване се казва Хитмейкър. В него имам и ко-водещ. Авторските неща, над които в момента работя, са по-скоро в стил R&B, Neo Soul с елементи на джаз и поп. Да, аз обичам поп музика. Толкова различни разбира се, вдъхновена от любовта. От, може би, споделената любов, от това, че тази любов не е била изживяна, но все пак е била дадена. Моето разочарование е намерило израз в текста и музиката и съм изключително щастлива и благодарна на хората, които вдъхновиха създаването на тази песен. Те си знаят кои са.